Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днес ще започна по един малко по-различен начин. Защо? Защото днеска изключително много бях потресен от една новина, която се развъртя в международни, ще да кажа, в доста от медиите. И така, новината е следната. Ще покажем картинка. Това е част от оскверняването на паметника, който е посветен за борбата антифашистски паметник в София, който е посветен и който отново беше осквернен. Отделно, че бяха вандалските прояви, отделно, че бяха какво ли не там боядисано и така нататък и така нататък. Нещо, което изключително много наистина не мога да повярвам, че това се случва. Защото на времето посягаха на едни деца, фашистския режим посягаше на едни деца. Най-вероятно сега тези деца, внуците на тези, които посягаха на тогавашните деца, посегнаха на лицето на барелефа на дете. Само да кажем, паметникът е посветен на борбата против фашизма. То е, много пъти съм казвал, съветска армия, така нататък, така нататък. По принцип, в България е имало много антифашистски борци. И тези хора са се борили, може би след Югославия, България била една от държавата с най-силното антифашистско движение на територията си. И доста хора са взимали дейно участие. Но в паметника, който представлява тази орнамент, представлява баща и дете, момченце, което е до него. Обезобразено и обезглавено, смея да кажа. За мене това е признак, наистина, за мене хората, които са създали, са свършили точно това нещо. Трябва властите наистина да се самосезират и наистина да проверят психическото състояние на човека, извършил точно това деяние. За мене този паметник, дори да вземем, че символизира съветския войн и така нататък, така нататък, това детенце там, което се вижда на снимката, и което е на барелефа, не е съветско детенце. Това е българско дете, излязло да посрещне съветските войски. И за мен е безумие в държава в Европейския съюз, 2024 година, в цивилизован съюз, ние да толерираме това нещо. Обезглавяването, било то и на паметник на деца. На деца. Това е началото на най-тъмните моменти в фашизма. Е точно това нещо. В българската история имаме много такива примери, че в най-тъмните години на османското робство, най-тъмните години на фашизма, в България са появявали точно тези демонични характери на някои от хората. Ето за това наистина има обръщение към мене. Тъй като знам, че има хора, които ме гледат по един или по друг начин от най-различни места. Наистина, вашето бездействие, господа от службите, докарва до това, че се случва точно това нещо. Хора безнаказано, било и като паметници. Знам, че вие отдавна сте притръпнали към това нещо, защото ако не бяхте притръпнали към тази дивотия, която е около нас, България наистина нямаше да е в дъното на цивилизационна Европа. Но все пак трябва от някъде да започнете. И престанете наистина да правите някакви псевдоакции, а наистина вземете и работете методично върху тези неща. Това обезглавяване на българско дете на барелев, което е срамота за едно общество. Ти да посегнеш към дете и никой да не му прави впечатление. Това е което исках да кажа. Не знам къде са. Аз често ви казвам, не искам да живея в общество, където посегателството на деца се приема нормално. Било то е на паметници. Да посегнеш на дете, на паметник на дете е абсолютно за мен е все едно, че си посегнал на самото дете. То е абсолютно една и съща криминалната мисъл на този човек, главата абсолютно една и съща. Това за мен е абсурдно като мисъл. А ако спрете на улицата, може да си направи някой журналист, виден. Дано Мартин Карбовски, който се прави на супер хипер активен български журналист. Ами, Мартина, фърлям ти предизвикателството, ако моят клип стигне до тебе. Направи репортаж. Направи репортаж. Излез след хората и снимай. И питай колко от тях биха подкрепили това
вандалско отношение. Не към целия орнамент, към паметника. Покажи паметника, обясни къде е и кажи, а вие подкрепите ли обезглавяването на българското дете или обезличаването на българското детенце, което е на този паметник? Да видим какво ще ви отговорят софиянци. Аз съм сигурен, че няма да има нормален човек, който би го подкрепил. И това е призивът ми към другите българи. Такива неща не ги оставяйте да подминават. То не ми е в темата, то ми е в темата и така нататък. Това на всички нас ни е в темата. На всички нас, които се опитваме да дадем различната информация на българските зрители, на българския народ. Това не е информацията. Ние трябва да поддържиме духа на този народ буден. Духа към човещината, духа към светлата страна на живота, духа към красотата, духа към смисъла да изживеем живота си. А не да държим, да ги караме да се чувстват злободневни хората и така нататък, и така нататък. Затова ръкавицата я фърлям към абсолютно всички българи. Ако се чувствате българи, наистина, без значение какъв ви е настроя, дали сте ляв или десен, въпреки че те вече толкова се размиват, за мен това е абсолютно кощунство да посегнеш към барелев на дете. Това е, което исках да кажа в днескашното начало на предаването. Изключително разочарован от цялата ситуация. Срамота. За мен е с една дума срамота. И така, обаче ние ще започнем с хайде, започваме с картата на бойните действия. Картата на бойните действия е изключително интересен ден. Няма кой знае каква динамика на пръв поглед на картата на бойните действия. Срамота е пък за тези, които следят конфликта и не знаят къде е Суджа и къде се намира Курска област. И само това очертание, като го видят, вече трябва да знаят за кой регион става въпрос. Колкото и да ми се обяснява, ще ви кажа едно нещо. Гледайте старите предания, за да научите картата. След като руснаците затвориха малкия подстъп тук и който вече го няма на картата на бойните действия, руснаците продължават да зачистват успешно. Тази последната информация от преди малко, която дойде, се казва, че единствената групировка в момента, в която весело държи по-голяма групировка, консолидирана все още е в град Суджа и около този път и около тези защитни рубежи. Всичко друго в областта е раздробено. Тоест, в момента тече едно усилено, тоест, ако трябва да сме реални, реалисти, мястото, което може да се каже, че весело държи някакъв плац, е ето това. Всичко извън това място весело не го притежава, така да се каже. На всяко едно от местата има група войници, разхвърляни по фронта, и тези войници просто очакват своят логичен завършък на кампанията си, така да го кажа. Изключително за тежка ситуацията, весело няма много полезни ходове за действие и най-вероятно от цялата това нежелание на Запада да влиза повече в интриги с Украина и някакси да изчезне Украина от мейнстрима е именно за това. Иначе в рамките на днескашния ден на руските формирования се засветиха и взеха ето тази част от фронтовата линия. Я прибраха към зачистената територия. Виждате, вече са в покрайнините на самия град и ще започне зачистването. Най-вероятно ще консолидират тук фронта и бавно, лека по лека ще продължат зачистването на фронтовата линия, която от тук нататък ще върви бавното и постепенното зачистване за Суджа, за Сушка област. Курска област, Сушки регион. И така, отиваме на следващото направление. Днеска е изключително напрегната информация от Купянск. Весело, днеска помолиха всички цивилни от Купянск, град Купянск, да се евакуират в рамките на 48 часа. Най-вероятно, весело, ще се опитат да превръщат града и за пореден път в крепост. Иначе като цяло на това направление с днескашна дата няма много динамични, т.е. няма придвижване по картата. Придвижванията останаха от вчерашният ден. Отиваме надолу, продължават бойните действия и в Часов Яр. След като руснаците вчера взеха този голям район, да, с факт е, че днес се опитват да дозаключат и тази част от фронта, тук в момента, ето тази линия,
но отбраната оказва доста солидно съпротивление, но най-вероятно в рамките на следващите няколко дни и седмици ще я приключат и ще освободят и този рубеж руските части. Оттам турецко направление. Днеска много се изтиска, виждате това, което дойде като информация, изключително много руснаците скъсиха линията на съприкосновения. Това, което се знае, ето в тази част от сградите се водят бойни действия, като тук виждате колко малко е площа, която свързва Весло с тези, които са под контрол. Да, тук на картата се показва сива зона, но това, което се казва, е, че руснаците държат под контрол целия подстъп и в момента създават плац ето в тази част и затова е сива зона. Най-вероятно в утрешния ден ще видим какво ще видим? Може би ще видим прекъсване вече на линията и взимане в поредното защита от 360 градуса. Ще видим руските формирования да хванат в защита от 360 градуса украинците, които ще останат да се защитават в 360 градусов диапазон, така да кажем. В общи линии това е, ще го наблюдаваме. Изключително тежка ситуация за формированията, които са изостанали и в момента не могат да се спасат, така да се кажат, от поредното обкръжение. Но когато не си тръгнал на време, какво става? Не си тръгнал на време. И този, който идва малко по-рано, те хваща. Той е като в семейните отношения. Деца казва, като си пребере мъжа някой път по-ранко и се случват някои неща. В общи линии сега и така ще се случи и тук. Ще се преберат мъжете по-рано и ще се случат някои неща. В общи линии това е. Изчакваме зачистването на този плац и точка по въпроса. Отиваме надолу по картата на бойните действия и стигаме на Покровско направление. На Покровско направление днеска относителна тишина, но има си динамични бойни действия. Но руснаците работят сега. Тук много интересен момент, тъй като руските формирования се опитват да изкарат ето този плац. И ето това нещо ще се опитат да го вземат под контрол. Сега, дали ще успеят, аз не мога да кажа на този етап, но ще е изключително трудно, т.е. ще е изключително бавен процес, тъй като не е толкова удобен терена за руснаците, но от друга страна пък и за Весло не кой знае колко удобен терена. Така че в момента наблюдаваме атаката в тази област, като се надяват руснаците да разширят своят контрол. Тук има една много малка точка, която в момента е под изключително силен натиск. Украинците правят всичко възможно да я поддържат тази точка, но преминават през изключително голо поле, тъй като рамките на града приключват тук и следващите укрития са в тази точица. И се налага някъде от по-малко от километър, но да кажем около километър, 800 метра, 8-900 метра, се налагат буквално украинските формирования да притичват през голото поле. А пък в следващия момент, виждате, руснаците са заели позиция от ляво и от дясно в удобни позиции. Така че тук най-вероятно ще има някакъв период на изтискване и в последния момент руснаците ще затворят и този рубеж. Наблюдаваме, очакваме с интерес какво ще се случи. По другите направления тук продължават размяната на удари. Най-вероятно скоро ще започне да се раздвижва фронта и тук. Отиваме на Угледарско направление. На Угледар отново живна фронтовата линия. То как живна? Първо, днес сутринта излезе информация, че руснаците успяха да придвижат тази част от фронта. Виждате, тя вече е придвижена. Но буквално малко преди да влеза, излезе информация, че руснаците са взели и ето това парче. И в момента се подготвят за... Виждате колко много в рамките на днескащия ден са придобили ето тази територия. Ако трябва да сме честни, момент... Цялото това нещо са го придобили руснаците в днескашния ден.
Виждате колко голяма територия са взели от фронта, от дължина, да кажем, примерно 3 до 4 км и с дълбочина, хайде, няма километър, но да кажем с дълбочина 5-600 метра. И най-важното, което е, руснаците приближават бавно и постепенно фронта към следващият опорен пункт на ВСУ. Така че тук със сигурност ще видим и натиск от тази страна, и натиск от тази страна. Изобщо като цяло този ъгъл тепърва ще започне да се развива, което означава едно, че най-вероятно артилерийската пауза срещу огледаря приключила и в момента се подготвят такива позиции. Огнени позиции, артилерийски позиции, които просто да започнат да куват по следващата цел. Аз съм абсолютно убеден, че когато приключи всичко това, Богоявливка просто ще премине, много бързо ще падне с цялата тази защитна линия. Ето тук. Открита е, няма кой знае колко защитни рубежи и най-вероятно ще бъде лесно модифицирана. Отиваме на следващата част от фронта. Най-после нашия човек направи картата така както трябва да е. В течение на целия, на 2-3 седмици на него му се наливаше мозък, той не послуша и най-вече картата е такава каквато трябва да е, именно че руските формирования държат целият този плац реално. Той дълго време не го отсветяваше и го държеше по някакъв странен негов си начин, но вече виждате, плацът е под контрол на руските формирования. Сега, тук има една много интересна специфика. Виждате, тук има една малка рекичка от това село, след това тя се превръща в много мощен като канал такова на напоително съоръжение. ВСУ тук нямат кой знае колко защитни рубежи, но разчитат на това, че през този канал си е доста воднист и най-вероятно са направили, ето виждате в тази гора, в тази горичка са се скрили. Най-вероятно може да се скрили и тук в момента, нали, още да не са обновени укреп районите, но като цяло за това и тук линията е малко изнесена назад. Ще видим дали ще започне придвижване на руската армия в района, но като цяло е видно, че руснаците разшириха доста плаца и около Золотая нива и по този начин имат перспектива където да натиснат и да почнат да разширят целия плац като цяло в район. Дали ще го направят е друга тема. Отиваме нагоре, Ливадна е, виждате, сега по друг начин е картата, в общи линии, дали напред по нивата, назад по нивата, но като цяло виждате, руснаците са си върнали и около Ливадне, доста са си върнали територия. В момента се водят военни действия за разширяване на плаца в всички посоки. Тоест, това, което сме го казвали, че руснаците ще се опитат да си дойдат на рубежи от 23-та година, най-вероятно в момента тече с тази идея за разширяване на плаца. Тук не знам сега дали ще искат да преминат, там няма да го правя, но в общи линии това е целта, разширяване на плаца като цяло. Расте, лека по лека растат. Ами в общи линии, скъпи приятели, това са по-интересните неща от фронтовата линия към днескашният ден и в този момент. Сега може нещо друго да се е случило в последния момент, аз да не съм го хванал, ще ме извините в крайна сметка. Случват се понякога и такива неща. И така, нека сега тук е мястото да ви помоля, ако ви харесва това, което правя, не спирайте да ме подкрепите, като харесвате, гласувате, каните приятели и какво друго, абонирате се, ако не сте се абонирали за канала ми. Също така, заповядайте в Телеграм канала, долу в описанието на видеоклипа, има линкове за Телеграм канала, между другото, чат групата или така накарата, казания общ телеграм канал, вече е над 1000 абоната, 1011 абоната мисля, че бяха, така че спокойно може да заповядате и да се абонирате и там, едното е телеграм канал, другото е така наречената чат група, влизате вътре и се абонирате и за него, там има общи приказки, хубаво е, когато вечер аз се прибира вкъщи и да видя примерно 80 до 120 човека, че са писали постове в групата. Така че заповядайте и вие. И така, нека да започнем с комплекта от малки новинки, който е днеска, той е много разностранен, но ние ще започнем с ето тази малка новинка, която изключително
забавна. Това е офицер от 33-та бригада, който е пресофицерат и той се изказва. 33-та бригада, знаете, е някъде изгубена по курските блата. И той казва следното нещо, че руските въоръжени сили са се научили да обикалят по фланга, настъпват, украинците трябва да се защитават в всичките 360 градуса. Така че руснаците да не идват отзад, казва той. Сега, много ми е интересно, как така ти се защитаваш в 360 градуса и не допускаш руснаците да ни идват отзад. Тоест, това, което се казва реално е, виждате, този човек по много странен начин обясни, че тези са обкръжени. Защото когато теб те обкръжат, ти, който, когато са обкръжен от всякъде, вие всички, които сте в този котел, сте с гръб. И наистина никой не може да ви изскочи в гръб, защото те вече са въобкръжили. Нали? Виждате колко странно се обясняват неуспехите на украинската армия в Курска област. Тоест, те настъпват по фланговете, 360 градуса се защитават и по този начин не позволяват на руснаците да им влезат в гръб. Опа! Добре, хубаво. Смешки, но последния ще плати сметката, така да се каже. И така, следващата малка новинка, която идва, тя идва от The Times. The Times, потокът от желаящите да се присъединят към украинската армия е спрял след провала през 23-та година. Това казаха в интервю за The Times сержанти от 79-та бригада на украинските въоръжени сили с позивна Кузнец Ковач явно. Боецът се оплаква от новобранците в поделението си, много от които са над 35 години. Те страдат от различни болести и не искат да се бият. Освен това, той оцени високо нивото на обучение на новодошлите. Според него, учебниците на НАТО, използвани за обучение на украинци, са разработени преди десетилетия, преди да се започне да се използва FPV дроновите и планиращите бомби. Сега аз си казах коментара онзи ден, че в момента най-модерната руска армия, която се обучава, която работи, която се развива, виждате и този сержант същото го казва. Малко странична новинка, така отстрани. Киев призовава Бразилия да арестува Путин за срещата на G20, това излезе Reuters. Главният прокурор на Украина призова бразилските власти да арестуват руския президент, ако се появи на среща. Според него Путин може да пристигне на среща G20 в Бразилия следващия месец. Бразилските медии, както като страна от римския статус, са длъжни да го арестуват. Искането се надява, че Бразилия ще го арестува, потвърждайки статуса си на демократична и правова държава, казва прокурора. Миналата година президентът на Бразилия обясни, че Путин няма да бъде арестуван, ако пристигне в Бразилия на срещата G20. Украина също се опитва да арестува руския президент изпратиха молба до Монголия, но монголците се направиха, че такава държава няма. Така че в общи линии това е. Следващата малка новина, която идва, е от Подоляка. Подоляка, той в Украина искат да прехвърлят военните действия в Руската федерация в Саратовска, Орловска, Ленинградска и Московска области, казва той. Това казва съветникът на ръководството на офиса на президента Подоляк в интервю за германския вестник Велт, който казва, че Киев се нуждае от ракети с голям обсек от Запада, за да удари руската територия. Според него, украинските въоръжени сили могат да започнат под мономащабно настъпление дълбоко в Русия. С получаване на далекобойни оръжия от страна на НАТО, украинските въоръжени сили биха могли да започнат пълномащабно настъпление дълбоко в Русия. И изброява дадените области. Подалях добавя, че планът за победата на Зеленски предполага принуждаването на Руската федерация чрез военни средства. Само, че виждате, всичките военни задават един-единствен въпрос. Абе, защо нямаме прогрес на фронта? Защо в момента ние отстъпваме? Какво ще вършим ние в Москва при положение, че Украина страда и че Украина губи?
кои държави ще са тези, които ще искат бойните действия да се прехвърлят в територията на Русия, при положение, че украинската страна губи, и то губи доста тежко. Следващата малка новинка идва от Вашингтон Пост. Нетаняху уведоми САЩ за готовност да удари военни цели на Иран, а не петролни или ядрени такива. Интересен материал, но по-рано, само да кажем, че беше отбелязано, че Нетаняху искаше да бие по петролни и такива цели ядрените централи. Американците съответно подскочиха, казаха им, че няма да ги подкрепят. И така, в момента става, смисъл, виждате, ще се бият военни цели. Най-вероятно, не знам, ще го разберем в следващите няколко дни, може би седмици. Следващата малка новинка, поредният Хадес, поредният Хадес, не го знам как е точно партията, кандидатът за канцлер на Германия, готов да прехвърли на Киев ракети с голям обсег на действията, ракетата Таурус. Това казва Фредрих Мерц. Заявих, бих казал на Путин, че ако бомбардировките не спрат, тогава първата стъпка ще бъде премахването на ограничението за обсег. Във втора стъпка ще бъдат доставени Таурус и тогава Путин сам решава докъде иска да ескалира тази война. Мерц също предрече, че на канцлера Шолц и неговите съюзници в правителството им липсва стратегическа визия. Според него правителството разкрива на Путин всичките подробности и публично се аргументира за своите позиции и следващите стъпки. Шолц, както беше съобщено по-рано, да достави ракети с голям обсег на Украина, въпреки исканията на Зеленски, но Шолц му отказа. Сега, този човек е, нали, смисъл, тези, това и те, кой знае колко голяма партия тези. По принцип има някаква формула, в която този може да стане канцлер, но аз дълбоко се съмнявам, тъй като той наистина не са точно по начина, по който може тези да управляват самостоятелно. Следващата малка новина, която е изключително забавна и съм се смял от сърце, Урсула фон дер Лайн, делото срещу Урсула фон дер Лайн вече е в съда. На 15 ноември е насрочено гледането, в първото гледане, среща предварителното. Шефът на Европейската комисия ще бъде съдена за отказ да публикува личните си кореспонденция с главния изпълнителен директор на Pfizer, Алберт Бурел, за закупуването на ваксини срещу COVID-19. Цитират западните медии писмо от Европейския съд. Преди това съдът на Европейската комисия постанови, че Европейската комисия е допуснала нарушение при снабдяването на ваксини през 2021 година. Затваряйки по публичния достъп до информация за цената на лекарството и не описвайки да докаже липсата на конфликт на интереси при сключване на сделката. Тоест, виждате, унгарците и тези всички, не случайно, вижте, скъпи приятели, конфликта между Унгария за Украина и Европейската комисия не е просто конфликт за това. Тук се решават наистина съдбата на много неща. Но като цяло, виждате, госпожа фон дер Лайн, сега дали е корумпирана или не е корумпирана, но голямо съмнение за корупция. Същата лидерката, една от лидерките на Европейската народна партия. Европейската народна партия в България, знаете кои са хора от Европейската народна партия. Така че те се научиха от тях. От тях. Тоест, нашите се научиха от тея на тея работи да нещо да не са публикуват. Така че виждате, нещата рано или късно се разкриват и всеки ще си плати сметката, така да се каже. Ами, в общи линии, скъпи приятели, наистина интересен момент ще настане за Урсула. Сега, тук е момента, искрено да ви благодаря за това, че бяхте с мен. Надявам се, днеска новинките да ви харесаха. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Ще се видим утре. Чао, чао и мир във вашите домове. Чао!